И здравейте хора, аз съм Dino 600 и днеска ще снимаме клип на Clash of Clans. Да видите колко съм развит и така нататък. Ще правим битки. Окей. Бък. Сега ще го махнем. И пак ще включим. И то тръгна. Сега се надявам да не бъгне. Да, окей, зарежда. И да, както Марио каза, че няма да прави така много клипове в този канал. И да, ще има канал как да... По-скоро ще има клип как да си направите като нашия канал. Двама, нали? Снимаме най-различни игри. И ето ме. Не съм много силен. Поместим. Тук съм по-развит от другото село. Обаче целта ми е вече тук да се развивам. И сега ще направим една атака. О, какво са ми донейтнали? Я да видим. Ето тук. О, Валкирия. Добре, супер. Има някакъв чалендж. Добре. Не съм много слаб, не съм и много силен. Така че гордо съм за четвърти танхал. Гордо съм добре. И сега ще направим една атака. Да видим кой ще атакуваме. Така, не този. Търся с доста паричка и хора, защото повечето ми трябват пари. Да си апгрейдвам оградите и така нататък. И оръжията. Охо, този. Да, този става. Значи, така. Тук пускам арчерки. Така. Така. Добре, унищожиха го. Така. Пускам така барбериани. Тук пускам арчерки да убият мортара. Така, после пускам валкирията. После пускам някакви гоблини. После пускам балоните. Така. Yes, добре. Арт Дефенса беше убит. И ще го вземем на 100%. Надявам се. Ако балоните се движат по-бързо, естествено. Хайде, балони, давайте, унищожете го. Добре, още 3 пъти мачи трябва да ударят. Общо. И готово. Така, добре, супер. Така, еликсир ни е вече на макс. И сега
Само трябва да вземем паричките. Няма да го вземем 100%. Майче. По-скоро имаме гоблини, така че надявам се да успеем. Арчерките. О, супер! Една арчерка отива на там. Направо супер. Добре, ще го взема на 100%. Това е много хубаво. Хубаво. Така. Да, и ще го взема на 100%. Сериозно. Да, и го взех на 100%. Така. О! Добре, супер. Така. Пак вокери. Уау. Имам доста. Така. Сега мисля. Ето така ще направя. Ще си огретвам оградите. А не, ето тази. И ето тази. Така. От тук ще взема парите. И ще сложа още 5 огради. Една. Две. 4 и още една. 5. Така, готово. Имам доста еликсир, така че мога на тези базите. Така. И така. Искам да се схабя всички ресурси, защото да не ме атакуват. Така. Сега ще направи и армията, която е от 5 балона. 15 арчерки майче бяха. Пет. Не бяха 15 арчерки. Бяха 20. Така. 20 арчерки. Два такива. Така. И 16. Така. Готово. Нашата армия са от 5 балона, 20 арчерки, 2 лоу-брейкера, 5 гоблина и 16 барбериана. Така. Сега. Тук дали има? Ага, добре. Имам 48 диаманта, за които ще си ги пазя. О, вече са 51. Така. И сега и от тук ще атакуваме. Да видим дали ще го бием. О, вече са 53. Така. Влизам тук. Така. Може и да го бием. Така, пускам 2 барбериана. Тим тук. Добре. Така. Ще му вземем доста проценти. Това вече стана лошо. Все пак му взехме една звезда. Не? Какво?
Сериозно. Добре, 49%. Надявам се да не ни вземе толкова. Поне. Загубихме. Нищо. Случва се и такива неща. Така, сега ще забързаме времето. И мисля... Окей. Не знаех, че така стане. Така, мисля да си апгрейдна. Така се каже. Не се сещам. Това. Да, това мога да го апгрейдна. Така. Така, хора, мисля това е от клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да ударите един лайк и да се сабскрайбнете. И аз бях Дино и до скоро!